Защо далакът е толкова важен за организма? Според традиционната китайска медицина, далакът и стомахът са двата основни органа, които осъществяват храносмилателния процес. Стомахът обработва приетата храна и течности, а далакът ги преобразува в хранителни вещества. Друга задача на далака е да разпредели тези хранителни вещества, като ги усвои, абсорбира и транспортира до другите органи. Той също така помага и на движението на червата. Тъй като далакът и стомахът са тясно свързани, нарушенията във функцията му се отразява на стомаха, тънкото и дебелото черво. Това може да предизвика появата на симптоми като подуване на корема след хранене или изпиването на течности, запек, лениви черва, диария и симптом на раздразнените черва. Далакът управлява метаболизма на течностите и участва в борбата с наднорменото тегло. Той помага за транспортирането на преработените течности през тялото и за изхвърлянето на ненужните. Ако далакът е слаб или с нарушена функция, в тялото се задържат течности и се появяват следните симптоми. Отоци, особено по ръцете, краката и корема, пукване на лицето, лесно трупане на килограми и проблеми с отслабването, както и чувство на тежест в тялото. Далакът управлява и определени процеси, свързани с кръвообращението, като помага на движението на кръвта. Можно е да се появят симптоми като недостиг на желязо, ниско кръвно, скъден цикъл при жените, бледо лице и устни, студени крайници, липса на сили и жажда за сладко. Ето как да се погрижим за далака. Далакът не обича студеното. Студените храни и напитки не са от полза за работата му. Избягвайте прекалената им консумация, особено през зимата. Далакът обича затоплящите напитки и храни, особено през студените месеци, така че сега през зимата може честичко да се приготвяте чай от джинджифил. Също така далакът не обича студа и влагата. Студът и влагата вредят на работата на далака. Не пропускайте слънчевите дни и отделете време за спорт или други занимания на открито. Плуването обаче не е подходящ спорт при проблеми с далака. Далакът обича следните храни – джинджифил, лук, банани, мандарини, овче месо и скариди. Поред китайската традиционна медицина, състоянието на далака може да се определи и по вкусовите усещания и цвета на устните. Когато далакът е здрав, човек има добър апетит и нормално усещане за вкусовете, а устните му са по-червеникави. Нарушения в работата му водят до загуба на апетит и влошаване на вкусовите усещания, също така устните стават бледи.